Аз казвам Владимир Нгуен и съм част от Сдружение Кажи. Присъедини се към него, защото много обичам животните и се радвам заради това, че чрез Кажи имаме възможност да помогнем на толкова много животни, които са в индустрията. И в момента сме изключително фокусирани, особено върху животните, които се използват за тестове, така наречените опитни животни. Участвахме преди това в Европейската гражданска инициатива, която е забрана на тестовете върху животни за козметика. Сега продължаваме своята работа и с една нова кампания, която се казва „Наука без опитни животни“. Супер, доста интересно звучи. Аз съм Люляна Гинева, студент в 6-ти курс на Медицински университет София. Професионално искам да се ориентирам в сферата на хирургията, но се присъединих към Кажи, главно заради тази кампания, защото съм от личен опит съм убедена, че си струва това, което ще се направи. Така че убедена съм и за това се включих. Добре, какво представлява организацията? Кажи, каква е целта? Що се казва така? Кажи се абревиатура от кампания „Активизъм за животните в индустрията“. Сдружението започва началото от група приятели, които търсят как да може да се справим с фермите за кожи в България, защото в България преди вече 5-6 години някъде има откриване на огромна ферма за американски норки. Това е чужд инвазивен вид за България, който попаднали в природата може да е опасен за около 20 вида други животински вида животни. И също това е първата кампания на Кажи, с която стартира самото сдружение и която в началото е основна, именно за забрана на фермите за ценни кожи, като се стремим към забрана не само в България, но и в Европейския съюз. Кажи също е част от коалицията от организации Fur Free Alliance, която включва организации, които се борят срещу фермите за кожи от различни страни. В Европа, в Европейския съюз, от всичките 27 държави, вече в 20 има законодателство, което по някакъв начин забранява фермите за кожи. Последната такава държава е Литва, която само преди, може би няма и 2 седмици, забрани фермите за кожи. Там имаше 70 ферми за кожи и около 500 000 животни всяка година са отделяли само единствено за кожите, като там ще има преходен период и мисля, че 2027 приключва и тяхното използване на ферми. В България има само една ферма за кожи до Стара Загора, село Маджерито, но за съжаление, въпреки че ние като страна стартирахме по-рано с кампаниите, свързани с забрана на фермите за ценни кожи, поради нестабилната обстановка на политическо ниво в страната, все още забраната се бави. Има издадена такава забрана от бившия министър на околната среда през миналата година, но от фермата за кожи в България те обжалваха самата заповед и Върховният административен съд реши, че докато трае делото, тази заповед не може да влезе в сила. И продължаваме да се борим, докато. Иначе само да кажа, че за общественото мнение в България скоро имахме такова социологическо проучване, с което се оказва, че в България над 90 няколко процента от хората казват, че нямат нужда от ценни кожи и около 80% са против използване. Те са за забрана на фермите за кожи. Ние сме една от водещите страни в Европа в това Да, отношение. защото реално целта да отглеждаш тези животни, после да ги убиеш, за да вземеш кожата. Това е целта. Нали? Не, когато говорим за кожи, ние не говорим само за кожи, ние говорим за кожата на животното, което е било живо, но вече, за да го носим, то някак да е живо. Да, самото животно, само неговата кожа козина се използва, останалата част се изгаря в екир, нали, изгаря се Да. или другият. Преди години имаше такова разследване и се оказа, че до едно
село близо до Сливен се изхвърлят тонове, трупове на... Което е норки. Доста опасно и за болести, защото... Да, определено. Ако особено ако е близо до води. Да. Така че... Ама то не, доколкото знам, ако има земеделска също, да кажем, територия, която се използва за сеене на продукция. Да, всякакви микроорганизми е... много опасни могат да се развалят, така че ако после хората използват нещо за прехрана от това нещо, е да, доста опасно. Всъщност това, което е най-фрапиращо, така се каже, е, че също Агенцията по храните имаше такъв документ, който показва, че позволява норките да бъдат изхранвани с самите трупове от норки, което е един вид одобрен канибализъм, така да се каже. Въпреки, че самите животни, те самите се нападат в клетките, защото от научна гледна точка норките те живеят по принцип... те не са групово живеещи животни, те живеят сами на голяма площ. В тези клетки те са... Не стига, че самите клетки са много малки, мръсни. Те са няколко животни вътре и нямат достъп до вода, да плуват във вода, въпреки че те са полуводни животни. Да. Добре, да се върнем към и причината, която не събра. Да кажем малко повече и за другия проблем. Животните в науката и медицината реално, което също си е наука, но все пак се гледа и по различен начин, когато, да кажем, животните нас спасяват. Но вече стигнахме и технологично, и надявам се интелектуално, на съвсем друго ниво, за да може да използваме знанията и такъв тип експерименти на нитрат. Ти предварителен разговор разказа така историята, как си била фрапирана от някои от нещата. Можеш ли да кажеш отново тази история с... Да, първо да кажа, че се разделят животни, използвани в образованието, и животни, използвани в науката. Тези, които се използват в образованието, това са на упражнения в университетите, по биологични дисциплини, ветеринарни, по медицина и така нататък. И там най-често се симулират физиологични процеси, гледат се някакви клетки от тези животни. Животните биват убити за това нещо. Най-често. Животните в науката, например в одобряването на лекарства и разработването на лечения, преди да се стигне до клинични проучвания, clinical trial, preclinical trials, много често се използват животни, почти винаги, макар че в момента голямо постижение в тази насока е, че FDA от началото на тази година, т.е. Food and Drug Administration в Америка е позволила да не се използват животни в preclinical trials, преди да се стигне до clinical trials и използване на тези лекарства върху хора. Тоест в лечението FDA, най-голямата организация в тази цяло, която одобрява най-много лекарства и разработва най-много лекарства, те вече може да не се използват животни. После ще обясня. Да, точно така. После ще обясня какви са алтернативите. В науката при определени научни публикации, или учените някаква теза проверяват и за да могат да докажат тезата си, те използват експерименти с животни. Нали, това са малко трите направления. Да. Всъщност лекарства, образование, наука. Първо за образованието да кажем, понеже главно към това е насочена нашата конференция. Аз самата като студент по медицина на упражнения по физиология, сме използвали жаби, обезглавяваме една жаба за 20 човека, т.е. асистентът я обезглавява пред нас. Това беше доста шокиращо за мене, остана ми това в главата. По-нататък гледаме проводимостта на нерв или на мускул или на сърце. Аз лично от личен опит нищо не научих от това упражнение. Другото упражнение, на което съм присъствала, е един мой колега се упражни да убива мишка. Дърпа се опашката и всъщност се прекъсва гръбначния стълб. И това го направихме, за да гледаме клетки. Да се умъртви животното. Да се отвори и да се взема клетки, да се види под микроскоп. Да.
Така че всъщност в медицината тези упражнения, това са три упражнения за моето следване, използвайки животни, и те не са ме научили на нищо. Така че дали може това нещо изцяло в образованието да бъде спряно? Може, защото аз от тези три упражнения на фона на стотиците упражнения, които съм имала, нищо не съм научила. Така че моят университет е в процес всъщност на прекратяване на тези опити. Тоест, само да е ясно, този тип гледане на клетки вече може да стане и чрез дигитализиране на всичко това нещо. Защото ти пак клетките не ги гледаш като мишката е умряла и ти очите ти веднага стават някакви рентгени и микроскопи, нали? Ти пак гледаш през екран, през микроскоп. Ние гледаме през екран. Има предостатъчно видео. Точно къде, това е. През... можем да видим на много по-добри микроскопи. Нали, много по-високо ниво видеа можем да видим опложена на яйцеклетка, можем да видим различни клетки. Тоест, вие си отворете телефона и влезте в YouTube и вижте. Да. По физиология, всъщност, много университети вече са се отказали от използване на животни, защото физиологичните процеси те могат много по-добре да бъдат демонстрирани чрез софтуер. Има 1100 софтуера, ако отворите, има си огромни бази данни с най-различни альтернативи на експерименти с животни. Аз се губя, като ги отворя тези неща, защото има и безплатни софтуери, има и платени софтуери. В физиологията има много математика, разни променливи, да се променят кръвно налягане, електролити и така нататък. И може много по-добре това да бъде демонстрирано чрез определени алтернативи като софтуер. Огромна полза на алтернативите е, че могат да бъдат повторени. Може всеки студент да се докосне, да промени нещо, да види нещо, докато експеримента с животното, нали, то първо е скъпо отглеждането на това животно, така че обичайно няма твърде много животни за една група. При мен беше 20 човека за една жаба. Аз лично нищо не видях, защото бях някъде, нали, по средата. Не разбрах нищо, докато ако един софтуер е достъпен за всеки студент, да може и през телефона да провери някакви неща, да може и вкъщи на компютъра, да може и асистента да показва на огромен екран. Много по-показателна. Повторяемост може да има, личен контакт, личен досег, защото вече доста студния преди аз не съм се докоснала до тези животни опитни по време на следването си. Ценово даже е по-изгодно, защото самото отглеждане на животни изисква огромен ресурс. Да. Това и хора, и място, и средства да бъдат изхранвани, да, а софтуера... Да. И другото, което да питам, тъй като ние, нали, си говорим за медицина, лекарите, ти няма да лекуваш жаби. Точно така. Нали? Това също е важно. Нали? Да. Софтуерът ще покаже кое е релевантно за човека, точно. А ти гледаш жаба. Тоест, нали, ние не сме като жабите, предполагам. Да, точно. Значи, първото, което е тези мишки и жаби, ние ги правим в първи и втори курс. Ние следваме 6 години. Реално навлизаме в медицината, трети курс нататък. Ние сме идеалният пример за това как медицина може да се учи без използване на животни, като, нали, ви изключим тези упражнения, които аз нищо не научих, тричките за цялото следване. Останалото време ние, понеже аз сега правя паралел с ветеринарната медицина, ние не се упражняваме върху хора, които убиваме, нали, стимулираме някакъв патологичен процес при тях и после, нали, ги убиваме в края на експеримента. Нали, може да се стане добър лекар без изобщо да бъде наранен пациент. Надяваме се. Да, определено. Във ветеринарната медицина, къде се използват животни? Първо в анатомията. В анатомията начина да бъде това намалено и напълно премахнато убиването на животни, за да бъдат анатомични модели, защото и ние в медицината също дисектираме хора. Те са трупове, които са дарени. Да. Тоест хората са си починали от нещо и са ни ги дарили. По същия начин много чуждестранни университети сключват договори с ветеринарни клиники. Когато едно животно почине или бъде евтаназирано, много често собствениците го дават за унищожаване. Да. Вместо да го дават за унищожаване, могат да го дарят на университет. Да. Така, първо по анатомия. По физиология говорихме, софтуерите са голяма сила, по патофизиология също софтуери, плюс доста така напреднали модели, които могат да симулират и патология. По хирургия, точно днеска бяхме с Влади на прожекция в Лесотехническия университет, на Синдавър, което е хирургичен модел на куче. Тъканите са създадени така, че възможно най-много да приличат на истински органи, тъкани. Може да се симулира интраоперативно кървене.
може да се симулират, имаше модел на куче, което е било застреляно. Може да се симулират най-различни патофизиологични процеси. И пак ползата на това, на тези модели, които са просто те като, имам преди те напипане, те на вид са си точно като животно. Да, буквално имат пулс. Да. Имат пулс. Те от тях имат тръбички, които вкарват кръв в тях и през органите тече кръв. Самите органи имат съдове, което е огромно постижение на съдове. Аз съм го виждал подобно нещо в... Мисля, в Плевен медицински университет и в Пловдив, където има буквално симулация на раждане, примерно в Пловдив беше такъв тип. Цял манекен, истински човек, който ражда. И включително има в утроба, която има и бебе, и студента трябва да може да изроди това дете и да прави колкото трябва симулации с истински пулс на майката, да го наречем. И по този начин също, нали, не трябва да израждаш, да кажем, животни или истински човек, майка и студента примерно само да гледа как се случва, а да прави нещата на манекен. Тоест, нещата могат вече да се случват чрез технологиите. Ние да станем много по-добри, отколкото един лекар да гледа от цял живот как става и накрая да пипне за първи път, когато трябва, нали, това малко опасно. Това е много опасно, защото за гледане се учи. Подобрява подготовката на човека, предварителната подготовка, преди да може да... Да, и дори, може би го знаете, Ваню Везиров, който създаде изцяло собствен бизнес на точно това, да създава 3D принтирани модели. Това, между другото, е подарък от него. Макет, доколко знам, вътре на ухото. И тук е символ да хората да слушат повече. Като мен много ми хареса това, че той наистина създава някакво решение в студентите по медицина да могат да пипнат череп, кости и въобще много други неща, които де-факто, както той разказва в неговата си история, като обича да поспива, отива в 9-10 часа и вече няма нищо, никакви кости за него, освен някакви малки или счупени. И реално това е проблем. Нали? Аз съм студент по медицина, пък не мога да се науча. Да. И това как съм в университета, пък университета е дал за 5 човека, а не за 50 примерно. И те трябва да се бият кой да вземе. За мен това не е окей. Да. Нали? Така че и вече има обаче решенията. Аз, между другото, по време на моето следване имах удоволствието един човек от косницата много да ме хареса и да ми даде череп за вкъщи. Е, това сигурно... И аз го върнах после, но да. Това беше просто, аз не го казах на никого, бях много специална заради това, че получиш череп. Да, да, точно така, така че аз не страдах от този проблем, защото просто ме харесаха. Да, тъй като има друга полза, защото могат да се симулират ситуации, където операцията отива накриво, където нещо се, нали, лигатура, например, отпуска, започва кървене, и път студентът може да се научи по време още на втори, трети курс как да овладява такива тежки ситуации върху модел, защото ако това е куче в операционна, първо, което той може да не бъде допуснат, нали, при хората няма никой да бъде допуснат да оперира някакъв, първо, нали, ние не оперираме по време на следването, пък камо ли човек с осложнение, който кърви до смърт и така нататък, докато това всичкото може да бъде изиграно на този модел и да може да бъде повторено много пъти и студента по този начин да е много по-подготвен, когато излезе от университета и ветеринарите веднага могат да започнат да оперират, той да овладее много тежки ситуации. Да, което е много-много важно, като отида на лекар, нали, много често ние бъркаме, как да кажа, себе си с другите хора, защото често се оправдаваме, аз съм изморен, за това нещо направих. Само, че когато има на операция, аз не искам лекара да ти каже, аз бях изморен и затова, примерно, човека има една ръка по-малко. Искаме хирурга, лекаря да бъде 100%. Мен не ме интересува дали се е развел вчера, не ме интересува дали днеска не му е дене или някой го е полял с кафе. Мен ме интересува, когато тя на лекар евентуално или точно на хирург, да бъде 100%. И точно това обаче как се постига? То се постига с много практика, с тренировки. Той трябва да знае как стават всичко, както се казва, с затворени очи.
И... Това на живо не може да се случи върху жив при хората съвсем. Да, не може да се случи, да. Това ни е голям проблем. Да. Защото неговата практика става, когато наистина отиде и прави хирургията, операцията на пациент. Да. А второто при животни, ако първото, което е не е хуманно, второто, което има алтернатива, третото, което е тази алтернатива, може да бъде, при нея да бъде повтаряно много пъти едно и също нещо, докато при животните няма дори този ресурс, защото животните са скъпи. Да. Ай, не е окей. Етично изобщо да не говорим от етична гледна точка. Абсолютно, защото повечето хора искат да станат ветеринарни лекари и заради това да помагат на животните. Да, аз и да убиваш толкова животни. Абсолютно, това е, би било голямо противоречие и това е идеята на алтернативите, както Лили също спомена. Ти може да, нали, може да се задълбочиш, може да повториш същия в случай опит без животни, може да гледаш повече в детайли, но като когато просто разрежеш на едно животно и може да имаш много травмиращ опит след това. И, както в нейния случай тя споделя, не е научила много. Това остана, убийството, рязането на главата, да, скъсването. Да, травмата. Да, да. Добре, кога е конференцията? Кой ще говори там и какво цели, така се каже? Конференцията за иновации в образованието „Наука без опитни животни“ е първата конференция от подобен мащаб в България, която ще събере международни учени от България и от целия свят ще имаме лектори. Един от може да се каже, че са три континента, защото един от лекторите е професор Андрю Найт. Той по принцип е от Австралия, но в момента е главно в Англия. И неговата история, която ще разкажа на конференция, също е много интересна, защото още от първи курс е сблъскал с проблемите за използване на опитни животни. И дори е бил посъветван от ръководството на университета да си помисли дали иска да стане ветеринарен лекар или не, защото в първи курс опитите върху животни в неговия университет в Австралия са били доста по-малко от тези в следващите курсове. Все пак е станал професор без да нарани нито едно животно през живота си в такива тестове, така че той наистина има много да разкаже. И той има многобройни проучвания. Имаме също много други лектори. Ще имаме лектор също от университета в Утрехт в Нидерландия, които са водещи в алтернативите на тестове върху животни от България. Ще имаме също от всички университети, които преподават ветеринарна медицина. Тоест, това са Лесотехнически, Тракийски университет представители. Ще имаме също гости, които са от Медицински университет в Плевен, където също, доколкото знам, ще има ветеринарна медицина за бъдеще. И, биологически факултет, да имаме лектори. Да. Поддържаме комуникация с другите медицински университети в страната, включително Медицински университет София. Лесотехнически университет, Тракийски университет са ни официални партньори. Тоест, те много подкрепят нашата инициатива и ще изнесат много лекции за това как те са въвели алтернативите в обучението си. Така че, например, по физиология те използват софтуер, Тракийски университет. Така че би било много, според мен, аз лично много се вълнувам за тази конференция. Кога се случва? Всеки ли може да присъства? И ако има, има ли алтернативи, примерно онлайн, ще има ли включване? Самата конференция ще е наживо на 20-21 октомври в зал Ивент 2020. Това е на булевард България номер 1 в София. Малкото НДК вляво от кино Люмиер. Да. Тя е отворена за всеки, който желая, може да се регистрира директно на сайта на конференцията. Не знам, може би може да го изпишете после по някакъв начин. И в описанието направо да ще го сложим. Да, conference.kai.bg и да, той е достъпен за всеки. Има минимална такса за участие, което покрива и всъщност в нея е включено освен на двата дена, в които ще има лекции, кафе паузите, обяд в единия ден. Също така на самата конференция, освен на тези, освен лекциите на българските международни лектори, ще има на края на втория ден и
демонстрация на живо на тези алтернативи. През цялото време също ще има изложба, като на нея ще могат да се видят тези алтернативи, да се докоснат, така да се каже, и хората да видят, нали, посетителите, гостите да видят от първо лице алтернативите, които в момента пътуват. Те ще дойдат и от други страни, където в момента се използва, като включително и Босна, едното място, Португалия също там пътуват, и ние също много се вълнуваме още дето за... За това ще има също... ще има също модел на куче, който ще пристигне. И да, той е известно като кучето Джери. Добре. И като за финал някакво послание, нещо, освен призива да, да влязат, да разберат повече, да си вземат билет? Всъщност това, което изпуснахме да кажем по-рано, е, че България, за съжаление, като процент на използваните животни, нали, може да бъдат използвани за образователни и научни, други цели. За съжаление, за образователни цели България няколко години подред е на първо място в целия Европейски съюз, като процент от използване на животните. В по-минало, за 2019 година, мисля, че беше около 50% от всички използвани животни за опити са били именно за образователни цели. И също искам да подчертая, че в българските университети също се използват немалко алтернативи. Целта е те да покажат също какво използват, нали, своя прогрес. В същото време да може и да се види международния опит, най-новите тенденции, защото България ще дойдат едни от най-големите светила, така да се каже, в тази наука без опитни животни. Аз да кажа, значи в голяма степен тези животни се използват неефективно. Както в моя случай, аз не научих нищо. Нали, това, те са изиграли в миналото си своята роля за това, това знание, което имаме в момента, но в момента има толкова много мощни други възможности, които се разработват изключително активно. Също така декана на Ветеринарно-медицинския факултет на Лесотехнически университет ще бъде наш лектор, а ректора на Тракийския университет ще бъде наш лектор. Така че самите университети работят много активно в тази насока. Имат симулационни центрове вече на много места. Това е бъдещето. Да, ако се погледнем в преди малко повече от век, дори това обичам да го давам като пример, хората си не са могли да си представят придвижването без коне и си представили, че ако трябва да се движиш по-бързо, трябва да имаш, нали, 50 коня, примерно, или нещо такова, докато днешно време използваме понятието конски сили единствено за скорост на автомобила, но в него няма коне. Да, точно така е, да. И трябва да използваме знанието и технологиите ефективно. И винаги образованието, между другото, е по-назад в използването. Не само висшето образование, не само специализираната медицина и ветеринарна медицина, но и конвенциалното образование, това, което е в гимназиите, това, което е в началното обучение. Аз виждам, тъй като ние БГ наука се занимаваме с доста и да помагаме в този процес, и наистина някой път образованието просто е по-консервативно, но точно такива инициативи помагат да се покаже и да влезе по-бързо промяната и новото. То всъщност COVID доста подпомогна на влизането, да, на алтернативите. Имаме подкрепа от съсловни организации, неформално Български ветеринарен съюз. Преговаряме с други съсловни организации, имаме подкрепа от много учени. Тоест не само това е бъдеще, това вече е настояще, просто трябва да навлезе, понеже го има много вече по света. Да. Благодаря много и предполагам, ще се видим на самата конференция. А вие вижте повече в линка в описанието и ако можете, вземете си билет и елате и ви чуете всичко това, което сега само беше една прелюдия. Със съдействието на Фотосинтезис, каквото и да искате да снимате, в Фотосинтезис ще намерите всичко необходимо с огромен избор от фото и видеотехника. Знаете ли, че ние издаваме всяка година над 15 броя в PDF, свързани с науката в България и света?
Част от броевете, които издаваме, са абсолютно безплатни и може да бъдат изтеглени от nauka.bg. Следвайте линка в описанието и вижте повече за самото списание. Абонаментът ви дава достъп до абсолютно всички броеве, които сме издали до момента. Над 17 години ние популяризираме науката в България. Това е наша кауза и ние виждаме смисъл да продължаваме да го правим, защото има смисъл науката да стига до обществото. Всичко това, което се случва около нас, е наука. Вижте повече на nauka.bg.